Здравейте отново. Мой гост е Силвия Георгиева, изпълнителен директор на Националното сдружение на общините. Здравейте, честита нова година. Здравейте, честита нова година. Госпожо Георгиева, общините започват тази година без бюджети, защото няма държавен бюджет. Да, така е. Как ще я карате? Всъщност започваме трета година на политическа нестабилност. За общините и за държавата това ще бъде втора поредна година, в която започваме бюджетната година без приет държавен бюджет. Може би малцина от вашите зрители са наясно, че общинските бюджети са пряко обвързани с приемането на държавния бюджет, тъй като България е една все още силно централизирана държава. Ние като местно самоуправление, въпреки че сме автономни, нямаме право да приемем нашите общински бюджети, докато не е приет държавния бюджет. Въпреки че имаме общински съвети, които представляват волята на местната общност, познават потребностите и биха могли да приемат общински бюджети, дори и в отсъствието на държавен бюджет. Но по закон нямате по това право. По закон нямаме това право. Всъщност тук искам да вметна и че колкото и разнородни да са общинските съвети, колкото и политически групи да има в тях, в България няма община без приет общински бюджет. Винаги се намира начин в общинския съвет да се постигне консенсус около приоритетите на общината и тя да има приет бюджет, за разлика от държавата, която втора година вече не успява да намери достатъчно кураж и политическа воля, за да осигури нормално функциониране на бюджетните системи. И сегашните дефицити и проблеми, които се задават за 2023 година, показват колко всъщност неподготвено е нашето законодателство за такива моменти на кризи, които започнаха да стават перманентни и за съжаление започнахме да свикваме с тях и да си мислим, че сякаш живеем в някакво нормално ежедневие, оправдавайки се с поредните кризи или политическа нестабилност. Това обаче не помага на общините. Да. Нищо не е нормално. Сега, тази година е изборна година за общините. А се очертава, евентуално, ако не се състави правителство, избори да има през март, края на март. А някой казва, че бюджет може да няма и до средата на годината. Какво означава това в тази изборна година? Точно така. През 2023 година в рамките на нормалния политически изборен цикъл предстоят избори за местна власт. Ако няма приет държавен бюджет до края на месец януари, какъвто очевидно няма да има, тъй като той дори не е внесен, общините не могат да процедират приемането на своите общински бюджети. Това с примери означава, не можем да приемем поименен списък на капиталовите разходи. Т.е. нашите общински съвети нямат база, на която да стъпят, за да приемат капиталовите програми. Тоест нищо няма да се строи в общините. За строителството, което предстои. На практика нямаме все още никакви указания как да процедираме при липсата на приет държавен бюджет и наличието на удължителен закон с приемането на поименните списъци за капиталовите разходи. Това отчитаме като един от двата най-съществени проблеми за тази година. Той води след себе си. Дайте примери. Какво не би могло да се свърши, е важно. Нищо не би могло да се строи в една община, ако може няма ли да се ремонтира болницата, ако примерно се налага? Може ли общински пътища, които не можем да предприемаме никакво строителство, ако общинският съвет не е приел поименен списък на капиталовите разходи? Той не може да бъде приет, ако няма приет държавен бюджет, който да ни казва с какви средства за капиталови разходи ще разполагаме за съответната календарна година, която вече тече. В момента сме в ситуация, в която има прието удължителен закон от Народното събрание, в който няма числа, а има само гъвкави разпоредби, които теоретично позволяват ние да харчим толкова, колкото сме харчили през 2022 година. Само че няма ред и не ни е ясно ние кога, на какви периоди ще получаваме от държавата средствата за капиталовите разходи, така че да можем да планираме обществените поръчки, да изберем изпълнители и да започне нормален строителен процес в строителния сезон. Това е едната част от проблема, пред който сме изправени в момента. Другата, не по-маловажна част от проблема по отношение на капиталовите инвестиции в общините е стартирането на проектите с европейско финансиране. На практика, в момента имаме отворени покани за около 2 милиарда лева
по плана за възстановяване и устойчивост. Това са проекти за саниране на многофамилните жилищни сгради, на публичните сгради, общински училища и детски градини, общинско улично осветление и изграждане на младежки центрове. Всички тези проекти изискват от нас да проектираме, да направим разходи за проектиране, за да подадем апликационните си форми за финансиране. А вие нямате тези пари? Ние дори да имаме тези пари, нямаме право да ги похарчим, тъй като миналата година по същото време не сме харчили пари за проектиране, а сега сме длъжни да се съобразяваме с разходите, които сме правили миналата година по това време, тъй като няма прият държавен бюджет за 2023 година. Това може ли да блокира санирането? На този етап общините се готвят, проектите за саниране ще се подават чак до месец май и се надяваме, че до тогава ще има яснота, ще има указания на Министерство на финансите и на другите министерства, които ни дават указания, как да процедираме в такава ситуация. Давам тези примери не за да кажа, че общините ще спрат да функционират, напротив. Нито една от публичните услуги, която предоставяме, няма да спре да функционира и през 2023 година. Но това ще бъде поредната, вече трета година, в която ние функционираме без да се развиваме. Тъй като заради липса на приет бюджет или някой закон или промяна, която ни е необходима, не можем да вървим напред и да се развиваме, а поддържаме функционирането на системите. Смисъла на европейското финансиране в случая е да променя, да реформира, да надгражда и да създава по-добра среда и по-добро качество на живот за хората. Ние като администрации, колкото и да ни е трудно, имаме капацитет да готвим проекти и да ги реализираме, но нямаме отсрещна страна и достатъчно ясна и стабилна и предвидима среда, в която да работим, включая и в настоящата изборна за местните власти. Кога се разпускат общинските съвети? Общинските съвети, местните избори ще бъдат през месец октомври 2023 година. За щастие няма извънредни, няма предсрочни местни избори и затова и вече трета година местната власт е всъщност гръбнака на държавата. И някакси силната местна власт и това, че наистина всички системи, за които ние отговаряме, продължават да функционират сякаш разглези централната власт и тя е спокойна, че всичко си върви. Но местните парламенти спират да работят няколко месеца по-рано. Местните общински съвети, последните заседания на общинските съвети могат да бъдат най-късно до края на месец август и в случая, ако няма прият държавен бюджет до месец юни, рискуваме цялата 2023 година да останем без общински бюджети. Това не би било така, ако общинските бюджети бяха отделени от държавния, ако имахме достатъчно собствени приходи, така че да можем сами да приемаме общинските си бюджети в нашите общински съвети и да можем да гарантираме регулярно публичните услуги, които предоставяме как на гражданите. Това ще се отрази на общинското здравеопазване и общинското образование? Аз тук реферирах всъщност към съществения проблем, който са капиталовите ни програми. Ще отговоря на вашия въпрос, започвайки с другия голям проблем. Ръста на минималната работна заплата. Правителството прие решение от 1 януари тя да стане 780 лева, а в момента всички бюджети, не само общинските, са разчетени на старата минимална работна заплата от 710 лева. В общините имаме около 35 000 служители в нашите местни дейности, които получават минимална работна заплата. Ние за това също нямаме яснота как ще започнем да изплащаме по-високата минимална работна заплата. Тези пари не са предвидени в удължителния закон, така ли? В удължителния закон няма предвидени средства. Там има само разпоредби, които удължават действието на текстове от 2022 година. Ние влизаме в 2023 година с същите пари, които сме разходвали през 2022. Откъде ще ги намерите тези пари? Има нормативни изисквания, които многократно увеличават нашите разходи. Минималната работна заплата е едно от тези изисквания. Част от
тези разходи бихме могли да се опитаме да покрием със собствените си приходи, но те далеч няма да стигнат, за да покрият всички дефицити. Така че продължаваме да се надяваме да има в рамките, в обозримо бъдеще, да има прият държавен бюджет, който поне да покрива инфлационните процеси по отношение на субсидиите и трансферите, които общините получават. Ще посмеят ли общините да вдигнат данъците, госпожа Георгиева, за да запълнят тази? Ами, може би е важно да и винаги го правим, когато имаме възможност и когато вие не дадете тази възможност, да обясняваме, че местните данъци се определят до края на предходната календарна година и общините нямат право да правят промени по тях в текущата година. Тоест, моя отговор е, няма да вдигнем данъците. Ние дори и да се налага да го направим, нямаме тази законова възможност. Си даваме ясно сметка, че по-добре да имаме по-добра събираемост с тарифите, които имаме и ставките в момента, отколкото да отиваме на по-високи ставки и да не можем да ги съберем. Добре, понеже времето лети, днес имахте среща с регионалния министър, много важна среща за новия закон за ВИК. Ще поскъпне ли водата? Сколко? Какви са вашите притеснения? Ами аз ще се хвана за вашата дума. Новия закон за ВИК, той не е нов. Този проект беше изваден от чекмеджетата. Същия беше преди 2 години на обществено обсъждане. Тогава имахме много така обстойно проучване, активна позиция срещу така предложения проект на закон за ВИК. Нищо от нашите предложения не беше взето предвид и той отново беше обявен на обществено обсъждане. Този път, слава Богу, предизвика негативната реакция не само на общините, но и на всички останали заинтересовани страни, на омбудсмана, на Комисията за енергийно и водно регулиране. Днес имахме възможност в среща с министър Шишков, много в спокоен и диалогичен тон, да обясним отново защо ние сме против пълната национализация на собствеността във ВИК сектора, защото този закон всъщност точно това прави, скривайки се удобно зад изисквания на Брюксел, каквито всъщност няма. Какво означава така, това за цената на водата? За цената на водата означава, независимо дали вие живеете в населено място, където водата е гравитачна и много по-евтина, или живеете в населено място, където има нужда от много разходи за ток, за да бъде докарана вашата вода, трябва да плащате една и съща цена. Това е така наречената консолидирана ВИК територия на територията на една административна област. Ами всъщност, липсата на каквато и да е конкретика и цифри беше едно от нашите съображения да бъдем против процедирането на закона в този му вид. Той за пореден път се предлага на обществото, без да има какъвто и да е анализ, каквито и да е сметки и без да се покаже на обществото разходите. Какви бяха рисковете? В пъти ли ще поскъпне? Със сигурност в някои населени места водата би поскъпнала в пъти, но въпросът не е толкова еднозначен. Ние сме против начина, по който се прави промяната в водностопанската система, която е една от системите, поддържащи националната сигурност и качеството на живота. И какво сега успяхте ли да убедите министър? В България, всъщност министъра, ние отидохме с 3 предложения. Този закон в този му вид да не се внася в Народното събрание, да се изготви пълен анализ на икономическата ефективност и менеджмента на ВИК операторите, предлагайки да бъдем консолидирани към тях, и да се подготви изцяло нов проект на закон за ВИК. Той прие всъщност нашето първо предложение да не процедира този закон. Това е новината на деня. И да започнем съвместно работа по отговорна, експертна и компетентна подготовка на нов закон. Много благодаря, госпожа Георгиева, за това гостуване. Надявам се, че ще се виждаме през годината. Благодаря и на вас, че избрахте денят на живо. Останете с новините на Нова Нюс. По-добра или още по-лоша година ни предстои в икономически и политически план. В студиото с Диана Найденова, социологът Андрей Райчев и